Българската тенисистка Цветана Пиронкова се прибра след като зарадва цяла България и успя да достигне от четвъртфиналите на турнира от големия шлем Ролан Гарос. На топ съпернички като най-запомнящ се беше осмина финалния матч със световната номер 2 Агнешка Радванска, продължил близо 3 дена, като Цвети успя да обърне полекинята след 2-6 в първия сет и 0-2 изоставане във втория, то 2-1 сета в нейна полза. На четвъртфиналите Цвети не успя да се справи с съпротивата на австралийката Саманта Столсър, въпреки че в тази среща българката показа изключително стабилна игра. След доброто си представяне на Ролан Гарос, Пиронкова, която е 102-а в основната схема, трябва да се изкачи значително в ранглистата на OTA.